Покрай изборите има интересни неща в интернет, в YouTube и навсякъде. От името на всички избиратели, които не поддържат нито една партия, искам да попитам кандидатите: имате ли изработен виртуален модел, например? Какво ще стане, ако Турция си вземе териториите, на които се говори турски в България? Не само икономически, но и физически. Имате ли модел на тая ситуация от изкуствения интелект с помощта на вашия естествен, който е много по-мощен? В интернет има разни интервюта с хубави хора и един от тях казва, че ако това стане, единственото последствие ще е, че отношенията между Америка и Турция ще се влошат за 3 дена. Аз бих допълнил, границата на ЕС ще се промени малко по-навътре, ще колабира. Ще ни отговори ли някой на този въпрос, за да може да променим статуса си на избиратели? Докато ни отговарят, аз едно кафенце.